Здравейте, скъпи приятели на кулинарния канал Ям Ями. Намираме се в едно китно балканско селце, където ще направим кашкавал. Ще направим и сирене, но първо започваме с кашкавала. Това е млякото, което виждате от крава, домашно мляко. Имаме 12 литра мляко. Освен това, какво друго ще ни трябва? Ще ни трябва закваска, кисело мляко, хубаво кисело мляко. Ще ни трябва, тук имаме един комплект от калциев двухлорид и мая за сирене, която ще ви покажа после как се работи с нея. Трябва ни сол, в случай имаме камена неиодирана сол, която е по-добра от всяка друга сол, защото не инхибира процесите на ферментация. Трябва ни тензух, трябва ни термометър, имаме един, ще ползваме още един. Трябва ни решетъчна лъжица, дълъг нож и разбира се този варник, който виждате, той е с двойно дъно, в него ще сварим млекото. Предварително ще нагласим температурата, при която ще сварим млекото, ще го пастеризираме всъщност. Започваме с пастеризацията на млякото. И така, скъпи приятели, млякото е вече във варника, както виждате, и вижте какво съм нагласил. Значи 68 градуса температура за 15 минути. В момента е 22 градуса. Когато стане 68 градуса 15 минути, това е ниска пастеризация на млякото. Между другото, не ви представих, че имам помощник вече, тук, който ще снима с камерата, а пък аз само ще работя. Виждате, млякото вече беше подгряло на 65 градуса. Задържахме го 15 минути и сега на 60 градуса започва вече да спада температурата. И така, докато стигне 33 градуса. В тази чашка сложихме от прясното мляко и сега кисело мляко ще сложим за закваска, което разбъркваме добре в млякото. 100 грама до 150 грама кисело мляко в топлото мляко разбърквате добре и това фактически подпасвате. Сипвате го така и разбърквате добре. Това е при температура 35 градуса на млекото. Закваската за кашкавала. Киселото мляко ще действа като закваска. Тук има мухи, ама на село е така. Оставаме за половин час да действа закваската. И това, което виждате тук, не е ракия, а това е калциев двухлорид, премесен в вода на стайна температура. Дори ако водата ви е варовита, трябва да е преварена, разбъркане добре. Слагайте според указанието на производителя. Аз сложих течен, който 6 капки на литър мляко. Аз го изчислих в милилитри и ползвах тази спринцовка. Слагаме в млякото калциев двухлорид и разбъркваме добре. Искам да знаете, че калциев двухлорид има една определена функция, а тя е да възстанови калциевите връзки в млякото следствие на загряване, следствие на пастеризацията. Може и да не слагате калциев двухлорид, обаче тогава ще имате много нисък рандеван. Тоест ще направите много по-малко сирене или кашкавал, отколкото бихте направили, ако сложите. Това не е нещо вредно, не е нещо лошо. След няколко минути, нека минат 5-6 минути до 10, ще сложим вече сирещето. И стигнахме до момента, в който трябва да сложим сирещето. По същата схема в 50 мл вода на стайна температура разтворихме пак същото количество, както калциевия двухлорид, само че това е сиреще. Слагаме сирещето тук и разбъркваме добре. Разбъркването е специфично, което означава отдолу нагоре разбърквате внимателно млякото, така че да отиде навсякъде сирещето, след което спирате млякото да не се движи и оставяме млякото между 30 и 40 минути да се подкваси. И така, скъпи приятели, изминаха 40 минути откакто действа сирещето и сега ще го проверим дали е готово. С ножа взимаме и отделяме. Вижте колко добре се отделя и сурватката, което означава, че е абсолютно готово. Вижте, един мой приятел Наци каква лира ми направи. С лирата ще срежем сиренината, както се казва. Така. След което с ножа
ще разрежеме вертикално с един дълъг нож. И имайте предвид, че парченцата трябва да бъдат горе-долу 2 на 2 см купчета. Така, след това и в другата посока. Така, оставаме 2-3 минути да започне да се отделя серволатка и след това ще продължим. Вече суроватката се започна да се отделя активно. Ето парчета, на които нарязахме сиренината, така да се нарече. И сега разбъркваме, за да почне да се отделя още суроватка. Следващото нещо, което трябва да направим, ако има някои много големи парчета, така в стената може да ги прерязвате. И тези парченца ще започнат постепенно да се отделят суроватка и да се намаляват обема, докато станат с големината на, може би, на сварен боб. Така, следващото нещо, което трябва да направим, това е изсушаване на сирното зърно. Засяваме температура примерно 37 градуса. Ще започнем да нагряваме отдолу съда или сърното зърно и по този начин ще го изсушаваме. В зависимост от това колко време ще го изсушиме и на каква температура, от това ще зависи и кашкавал дали ще бъде твърд или мек. Ако искаме мек кашкавал, това е някъде на 37 градуса, е достатъчно тази температура да бъркаме при постоянно бъркане се случва. Това може би около 10 на минути 15 и кашкавал ще ни стане с мек. Ако го направим на 38, 39, 40 градуса или малко повече, колкото по-висока температура, толкова повече кашкавала ще бъде по-твърд. Така, след около 15 минути бъркане и нагряване, вижте какво получихме, горе-долу размера на пържени яйца. Сега ще ви покажа как да определите дали сиренината е достатъчно изсушена. Взимате част от сиренината и я стискате. И тя трябва да се задържи в такава форма. След това трябва лесно да може да се върне обратно в формата, в която е била, да се разпадне. Което означава, че вече е наред. Вече изсушеното зърно, скъпи приятели, прехвърляме в съд, където ще го прецедим. Много е важно да взимате зърното заедно с суроватката, за да може да слепне. Ако вземете зърното на сухо, кашкавала няма да ви се слепи. И така, докато вземете цялото количество. Сложили сме да се отсежда сиренето, което ще стане на кашкавал в тази тенджера. Ето, скъпи приятели, това е пресата, в която сложихме сиренето заедно с тензуха. И сега отгоре навиваме и отдолу виждате излиза излишната вода. Ето, това е суровия кашкавал, който получихме, една буца, която нарязах на парчета. Сега ще го нарежа на още по-малки парчета. Вижте как хубаво е шупнал. И ще го изпариме в 5% солев разтвор. Така същевременно ще го осолим, освен че ще го изпарим. На такива малки парченца трябва да го нарежем. Тук имаме приготвена вряла вода. Ще пуснем едно малко парченце, за да видим как се топи в тази гореща вода. Да се отпусне, за да може да изпарим кашкавал. Приготвили сме 300 грама сол за 6 литра вода, с което ще постигнем 5% солев разтвор във водата, в която ще изпарим кашкавал. Това е абсолютно достатъчно кашкавал да бъде осолен. Ето, вижте сега колко добре се развлича. Точно така трябва да бъде, да се разтопява. Така безконечни конци, дето се казва. Значи слагаме солта във водата и започваме да парим. Тук имаме едно метално сито, в което слагаме кашкавала. Загъваме го в тензух и го пускаме във варника, където температурата е 82 градуса в солената вода. И първоначално с
тази пръчица да се отпусне. Така, вижте, скъпи приятели, вече как се разтопи кашкавала. По принцип то се върти в някакъв съд с дупки, но понеже тук не разполагам на село с такъв съд, затова така ще го извъртя и след това ще го меся в една стара тава. Тъй като кашкавал е много горещ, ще го меся с тази ръкавица. По принцип кашкавала се меси навън. Има предвид без този тензух. Аз така прецених в случая, ви ако искате може да го месите и на ръка. Това е също вариант за месене. Това е вече премесения кашкавал, който ще оставим да се отседи и ще го преместим в форма. Не ви показах, забравих да ви покажа парчето кашкавал преди да го сложа в пресата. Сега го сложих в пресата на наци и ще го чакаме да се формова. Направих две плоски парчета, за да може едното да го оставя по-сладък, а другия ще бъде по-солен. Ето, скъпи приятели, това е парчето кашкавал, сурово, което получихме, което сега ще го обкрайча и ще го сложа в формата. Сега ще го опитам на вкус, на сол. Ще го сложа във формата да се стегне, където има още едно парче, което се формира и като озрее поне 45 дни ще направим презентация. И така, скъпи приятели, не можах да отискам 45 дни. Ето и двете парчета кашкавал, всъщност едното необкрайченото, по-голямото ще го остава, но това, което изрязах да го опитам, сега ще отворя. Това е по-малко от месец и ще видим от него какво може да очакваме като вкус. Но съм сигурен, млякото беше много хубаво, всичко беше окей и съм сигурен, че ще бъде наред. Така. Ето го как изглежда отблизо. Има така собствена коричка, го изчаках да хване. Така. И сега остава да отрежем едно парченце, макар че не е съвсем кашкавала озрял, и да го опитаме. Пластичен, искам да ви кажа, че е много вкусен. Просто трябва да отлежи още малко и ще стане един много добър кашкавал. Видяхте как става, нищо трудно, нищо сложно няма. Купете си, по магазините продават сиреще, калция доволит, направете си, ако има откъде да вземете мляко, ще останете много доволни. Много по-добро от това, което си купувате от магазините. Ако ви е харесал филма, оставете един лайк и се абонирайте за канала. Хубавото предстои. Бъдете здрави!